Здравейте хора! Днес ще си говорим за микроменеджмент. Какво представлява микроменеджмент и как се използва за управление на хора. Микроменеджмент е стил на управление, при който работодателят или човекът в властта, не знам как да го наричам, този най-отгоре в иерархията, в дадено общество, общност, най-често в работещата сфера, в сферата на работа. Това е стил на управление, при който този човек, който е най-високо в иерархията, той иска да има непрекъснат и абсолютен контрол върху това, което се случва в самата работна среда. Това как си вършат работата хората, които работят в съответната среда и как точно се случват нещата. Той не може да остави на страна нещата, да се довери по някакъв начин на служителите си да направят това, което те сметнат за добре. Като сега ще говорим за три основни неща, които включва микроменеджмента, защото смятам, че е доста важно да сме информирани на тези теми и да бъдем наясно, когато върху нас самите или върху някой близък биват прилагани подобни тактики. Аз би ги нарекла дори манипулативни тактики, защото това е просто неприемливо, откъдето и да се погледне. Може докато гледате това видео да си запитате, познати ли ви са тези тактики, дали на вас ви са били прилагани, дали сте виждали да се случва такова нещо и като цяло как сте реагирали в такава ситуация, ако ви се е случва, и да ми напишете в коментарите или на лично съобщение в Instagram Елена Стоц. Това е много красивичко, наистина е много красивичко, обаче някак си не мога. В един момент започва ужасно много да ме сърби врата. Така, може да ме последвате в Instagram Елена Стоц. Свикнала съм да казвам Narcissist Free, но вече не е Narcissist Free. Смених му името на Елена Стоц, защото смятам, че така е по-коректно спрямо канала и е по-лесно хората да ме намерят по този начин, а не като имам 100 имена навсякъде, 100 различни имена. Докъде стигнах? Да. Първото нещо, което, ми прави най-силно впечатление, щом стане въпрос за микроменеджмент, е постоянното желание на работодателя да наблюдава своите служители. Да проверява как си вършат работата, да проверява разни малки детайли по работата, която вършат като цяло, всяка една стъпка да преминава през него, защото трябва да види той какво се случва под претекст. Възможно е да бъде под претекст, че се грижи за качеството на работата или за добруването на служителите. Може да има най-различни оправдания, като в някои случаи вече може да говорим и за тираничен шеф, не само за микроменеджмент. Като това постоянно проверяване на напредъка всъщност не прави нищо хубаво за служителите. Това кара хората да се чувстват сякаш им се няма доверие и съответно тяхното качество на работа спада и ефективността им също. Второто нещо, което се случва, когато имаме микроменеджмент, е това да се влиза в някакви абсурдно малки детайли, като управляващия, управителя и човека отгоре в иерархията прави всичко възможно да се намеси в колкото се може повече малки детайли, свързани с работата на служителите, като изкаже своето мнение за всичките тези детайли, критикува там, където има нещо, което не е наред и като цяло не се дава достатъчно положителна обратна връзка или най-често се критикува това, което не е наред, макар и да не се усеща точно като критика, възможно е и да минава някакси по тънката линия, смисъл да не е пределно ясно очевидно кога бъдеш критикуван, понякога е доста очевидно. Зависи от какъв тип е човека, който казва това нещо, който прави микроменеджмент като цяло. Като това затруднява, смисъл не позволява на служителите да взимат решения самостоятелно за работата, която вършат, което определено води към намаляне на доверието към съответно работодателя и към самите себе си. Това намалява самочувствието на хората, които работят в такива условия. Продължаваме нататък с налагане на един единствен начин на изпълнение на задачите и ако задачите не са свършени по този определен начин, който менеджера си е наумил, задачите не са валидни, като цяло те не ги отчита като валидни и трябва винаги да сложи своето нещо в съответните задачи, за да може да ги сметне за свършени, за изпълнени, като излишно е да казвам, че по този начин човека, който работи в тази среда, той не се чувства нито полезен, нито че е свършил нещо, нито че е имал някакъв вид свобода да свърши работата, която му е дадена, като много зависи от работата. Понякога такава свобода няма как да има. Примерно, ако се работи с документация или ако се случват някакви такива процеси, свързани с стриктно оформени шаблони, които не могат да бъдат променяни. Но това вече си го знаете, смисъл това си зависи от спецификата на самата работа, но си мисля, че навсякъде е възможно
да се случи това нещо с микроменеджмент от страна на менеджерите, защото просто ние нямаме особен контрол над това нещо. Можем единствено да сменим мястото, на което сме, можем да изберем да не стоим в такива среди и да търсим нещо, което като цяло нещо по-здравословно. Като цяло нещо по-различно, където личното пространство, креативността или нещо, което за нас е важно, да бъде оценявано повече. И така. Оставете ми в коментар дали вие сте имали такъв опит с микроменеджмент, дали върху вас, дали вие сте се хващали да го правите на някой, ако сте управител. И ще се видим в следващото видео, а до тогава може да ме последвате в Instagram Елена Стоц и да ме абонирате. И да се абонирате в YouTube, за YouTube канала ми, това е много важно за мен и аз го оценявам наистина много. Благодаря ви, че гледахте това видео, ще се видим в следващото и до скоро!